Добър ден, доктор Ручев. Казвам се Емилия Челушева и съм от Средно училище Свети княз Борис I, село Старцево. Националната програма Иновации в действие, в която участвам вече 6 години, стартира модул 4 – училищни лаборатории за иновация. Лабораторията, в която сме включени, е за медийно-дигитална грамотност. Предвид на болели за цялото ни общество проблем за употребата на вейпове и райски газ, искаме да ви зададем няколко въпроса за влиянието на вейпа и райския газ върху здравето на човека. Моля да се представите с няколко думи. Здравейте, казвам се Христо Ручев и съм лекар-специалист, кардиолог, като имам придобита специалност от 2 години. Работя в болничната и в амбулаторната практика. Като цяло съм завършил медицинския университет в Пловдив в 2018 година и след това имам придобита специалност в Национална кардиологична болница 2023 година и ще се радвам да мога да отговоря на вашите въпроси. Как никотинът и другите химикали в вейповете влияят на сърдечно-съдовата система? Първо, може би е хубаво да изясним какво представлява сърдечно-съдовата система. Сърцето като един от главните органи в човешкото тяло, той играе като една помпа и осигурява кислород и хранителни вещества за всички тъкани и органи и съответно изнася обратно въглеродния диоксид и отпадните продукти от метаболизма на клетките навън през белите дробове. Сега специално за никотинът и другите химикали, това са вещества, които са проучени от много години и се знае за като цяло много странични ефекти от никотина, катраните и другите химикали в вейповете и в цигарите. Като цяло може да ги разделим на две групи – краткосрочни и дългосрочни ефекти. Като краткосрочните ефекти от никотина може да споменеме влияние върху кръвното налягане, върху сърдечния ритъм. Значи никотинът може както да намали кръвното налягане за хора, които не са пушили до момента, когато изпушат една цигара. Това може да окаже влияние върху кръвното налягане с спадане. Също така може да увеличи сърдечната честота, да доведе до някои аритмии и по-важното, което трябва да споменеме, са неговите дългосрочни ефекти върху сърдечно-съдовата система и по-скоро върху съдовете. Никотинът като един окислител е отговорен за образуването на плаки или така наречените стеснения на съдовете, които водят най-често до исхемична болест на сърцето, което може да доведе до мозъчно-съдова болест. Това е съответно така известните заболявания като миокарден инфаркт, мозъчен инсулт, периферна артериална болест и това като цяло са нещата, за които трябва да внимаваме с тези вещества. Да кажем, че в период от 2 месеца един човек приема всеки ден по една кутия цигари, а друг по един флакон на ден. Кое ще има по-големи последици за сърцето? Имате предвид по един вейп на ден, а другия човек пуши цигарите? Да. Ами определено цигарите са по-вредните, макар че този период, който вие визирате от 2 месеца, не е достатъчен, но самия факт, че 2 месеца се пушат цигари, това вече е като предпоставка за пристрастяване и най-вероятно това ще продължи по-дълго време, но може да кажем определено, че цигарите вредят повече. Как райският газ влияе на кръвното налягане и сърдечния ритъм? Значи райския газ, първо да споменеме какво представлява. В медицината основно той се използва като анестетик. Това е един безцветен сладникав газ, който се използва в анестезиологията за краткотрайна анестезия и обезболяване. Разликата обаче с този, който се вдишва от така наречените флакони и съответно балоните,
е, че райския газ, който се използва за анестезия, е точно дозиран и е обикновено в съотношение 50 към 50, към 50 на 50 с кислорода. Сега специално за райския газ, който се употребява от младежите, той е в балони и обикновено е в по-голяма концентрация, отколкото когато е като анестетик. Пак краткосрочните ефекти, които могат да бъдат от райския газ върху сърцето, можем да кажем, че по-скоро са вторични. Пак става въпрос за проблеми с кръвното налягане и с сърдечния ритъм, като може да имаме замайване, световъртеж, рязко спадане на кръвното налягане, оттам синкопи или припадъци. Съответно, може да се повиши сърдечната честота. Отново има и докладвани случаи на аритми и тахикардия, т.е. ускорен сърдечен ритъм. По-скоро дългосрочните ефекти са върху нервната система и по-специално върху витамин B12, който неговото производство в организма се забавя и съответно това влияе на нервната тъкан и на хемопоетичната тъкан. Като има проблеми с провеждането на нервни сигнали в целия организъм, слабост в мускулите може да се получи. Това говорим пак при дългосрочна употреба. Проблеми с походката, с движението. От страна на кръвотворната система може да има различни анемии, благодарение на това, което казахме, че има дефицит на витамин B12. Но всички тия неща, като ги съотнесем към сърцето, те са като вторичен ефект, може да се получи и ефекта на снежната топка. Колкото повече по-голяма експозиция имаме на този рисков фактор, във времето последиците се усещат след години и точно това е важно да се осъзнае, че може сега на момента да младежите да не усещат никакви проблеми, да нямат оплаквания, но това неминуемо ще се отрази в дългосрочен план на тяхното здраве, така че е важно да се говори за тези неща и да има превенция специално на употребата на тези вещества от млади хора. Какви съвети бихте дали на хората, които искат да спрат употребата на вейп и райски газ, за да защитят сърцето си? Най-важният съвет е, може би, да не почват изобщо, защото веднъж започнали употребата, специално на вещества, които са с никотин, колкото по-дълга е употребата, толкова по-трудно вече напред във времето става отказването от тези вещества. Самия ефект, който предизвиква райския газ, самата еуфория, той сам по себе си е пристрастяващ за хората, защото се вдигат нивата на допамина. Както знаем, всяко едно действие, което повишава нивата на допамин, може да се окаже пристрастяващо. Като съвети бих дал, освен най-важното е изобщо да не се започва употребата, тогава това е най-сигурното, че няма да има употреба и занапред. Другото е да си намерят някакви интересни хобита, спортове, което да донася нужния допамин и съответно това няма да имат нужда от употреба на такива вещества. Дадохте ни много важна информация, която се надяваме да достигне до повече деца и родители. Благодарим ви. Благодаря и аз.